Днес се гмуркаме дълбоко в една тема, която е на масата ни от хилядолетия – рибата. Заедно ще разберем какво я прави толкова важен и всъщност незаменим хранителен продукт. И като казваме хилядолетия, наистина го имаме предвид. Помислете си само. Още преди 4000 години преди новата ера, хората са знаели как да съхраняват риба. Сушене, усоляване – това са техники стари колкото цивилизацията, което само показва колко фундаментална е била рибата за оцеляването и развитието ни. Ето и как ще протече нашето пътешествие. Първо ще видим защо рибата е толкова важна и до днес. След това ще си отговорим на въпроса какво всъщност е рибата от биологична гледна точка. Ще надникнем и в анатомията й, но през погледа на готвача. Разбира се, ще анализираме в детайли хранителната й стойност и накрая ще направим един бърз тур на основните рибни семейства, които всеки професионалист трябва да познава. И така да започнем от самото начало. Защо рибата е толкова важна в световен мащаб? Ами, тя е много повече от просто храна. За огромна част от населението на планетата тя е основният източник на протеини. Това е стълб в храненето на цели култури. Но преди да я сложим в тигана, нека първо да си изясним какво точно е тя. Ето я и дефиницията в най-чистия й вид. Гръбначно, водно животно, диша с хриле, движи се с перки. Звучи просто, нали? Обаче точно в тези няколко думи се крие цялата тайна. Всичко, което прави рибата уникална, от това как живее до невероятната текстура на месото й, проистича именно от тази базова характеристика. Добре, сега става интересно. Защото риба не е просто една дума. Говорим за над 20 000 вида, които се използват за храна. Представяте ли си това разнообразие? За да внесем ред в този воден свят, учените ги класифицират по няколко основни начина. Ето го и първото голямо разделение, според скелета. И тук числата говорят сами. Абсолютното мнозинство, цели 98%, са костни риби. Това са рибите, които познаваме най-добре. Херинга, треска, шаран, почти всичко. В малкия, но много интересен ъгъл от 2% са хрущялните, като акулите, и хрущялно-костните, като есетрите. Друг ключов начин да разделим рибите е по това къде живеят. И това не е просто география, а е от огромно значение за кулинарията. Дали рибата идва от солените морски води, като херингата, или от сладките води на реки и езера, като пастървата, или пък е от олези пътешественици, като сьомгата, които мигрират между двете. Всичко това определя вкуса, текстурата и начина, по който я готвим. Окей, след като вече знаем как да класифицираме рибата, време е да надникнем под капака. Сега ще разгледаме анатомията, но не като биолози, а като готвачи. Защото именно в структурата се крие отговорът на въпроса защо рибата е толкова различна от месото на животните, които ходят по земята. Структурата на пръв поглед е ясна – глава, труп и опашка, но за нас в кухнята всичко се върти около едно нещо – мускулната тъкан. Именно тя е ядливата част, която ценим, и тя е концентрирана основно в трупа на рибата. И ето я голямата тайна. Това е, може би, най-важното нещо, което трябва да се знае за рибното месо. Вижте сравнението. Рибата има нищожно количество съединителна тъкан, докато месото на сухоземните животни може да има до 5 пъти повече. Това е огромна разлика. А какво означава това на практика в кухнята? Означава всичко. По-малко съединителна тъкан се равнява на по-бързо готвене. И не просто по-бързо, а и на онази характерна, деликатна, люспеста текстура, която всички обичаме. Ето защо не готвим риба с часове, просто няма нужда. Значи рибата е крехка и се готви бързо. Супер! Но какво има вътре в нея? Какво я прави толкова ценна за нашето здраве? Време е да влезем в лабораторията и да видим химичния й състав. Да, точно това е въпросът. Защо всички говорят, че рибата е полезна? Отговорът, както често се случва, е в химията. В нейния уникален състав от вещества, които са абсолютно жизнено важни за нас. Погледнете състава. Да, по-голямата част е вода, това е нормално, но вижте какво следва. Между 14 и 21% чист протеин. Точно това я превръща в толкова ценен хранителен продукт. А мазнините – те варират много, но за тях ще говорим след малко. И не става въпрос за какъв да е протеин.
Рибният протеин е това, което наричаме пълноценен. Какво означава това? Че съдържа абсолютно всички незаменими аминокиселини, градивните елементи, които тялото ни не може да си произведе само. И черешката на тортата. Усвояваме го почти напълно, до 97%. Това е просто феноменално. А сега да поговорим за мазнините. Тук отново има огромна разлика с месото от сухоземни животни. Рибните мазнини са предимно добрите, ненаситени и най-важното, те са един от най-богатите източници на прословутите омега-3 масни киселини. Всички сме чували за тях и колко са важни, особено за сърцето. Добре, разгледахме биология, анатомия, химия. Време е да се върнем в кухнята. Нека направим един бърз преглед на някои от най-важните играчи в света на рибата, семействата, които всеки готвач трябва да разпознава. И какво разнообразие само! От една страна имаме сетровите риби, плътно месо, почти без кости, източник на луксозния черен хайвер. От друга – мазната, ароматна скумбрия, идеална за пушене. Или пък селдовите, които са царете на консервирането и мариноването. И разбира се, универсалната треска – бяло, постно месо с мек вкус, което става за почти всичко. Всяко семейство си има свой характер и приложение. И така, какъв е изводът от всичко това? Много е просто. Рибата е истинска хранителна суперзвезда. Пълноценни протеини, които усвояваме перфектно. Полезни мазнини, които ни помагат да сме здрави. И всичко това в една деликатна и лесна за готвене структура. Това я прави не просто ценна, а наистина уникална. И в крайна сметка цялото това знание ни води до един въпрос, който всеки готвач трябва да си задава. След като вече знаем защо рибата е толкова специална, как това променя начина, по който я готвим? Как можем да използваме тези знания, за да запазим и подчертаем нейните уникални качества, вместо да ги унищожим с грешна техника? Помислете за това следващия път, когато застанете пред рибния щанд.